Бързо и лесно добавяне на вашата SEO обява – видимост. След успешна регистрация е време да активирате вашия бонус SEO видимост. Целият процес е проектиран да бъде максимално лесен, за да можете да започнете да печелите клиенти веднага. Стъпка 1. Активирайте формата. Кликате на червения бърз бутон за добавяне на обява. Обърнете внимание, че само задължителните полета, маркирани със звезда, са необходими, за да стартирате веднага. Стъпка 2. Въведете ключовите маркетингови елементи. Това е вашата формула за привличане на клиенти. Фокусирайте се върху качеството на тези 6 елемента. Заглавие – това е името на обекта, услугата ви. То е първото нещо, което потребителят вижда. Направете го атрактивно. Описание – описвайте най-важното, отличаващото ви от конкуренцията. Вашите предимства и местоположението. Емоция, която продава. Тип – изхранване. Изберете какво е включено в цената, това е един от най-важните филтри за гостите, затова не го пропускайте. Удобства и екстри, отбележете с отметка това, което отличава вашият бизнес от останалите. Етикети, това са ключови думи и кратки описания за най-добрата откриваемост на вашия бизнес. Категория, изберете категорията на вашия бизнес. Категория по подразбиране ще се попълни автоматично след избора. Стъпка 3. Локализация. Въведете адрес или задайте адрес на картата чрез маркера. Стъпка 4. Добавете контакт и визия. Изображение. Създайте галерия. Можете да качите 5 файла с най-добрите снимки на вашия бизнес. Снимките продават. Телефон. Телефонът, на който клиентите се свързват директно с вас, с 0% посредници. Имейл. Вашият работен имейл. Останалите полета – уебсайт, Фейсбук, Инстаграм, URL са препоръчителни, но не задължителни. Изберете периода на работа – сезонно или целогодишно. Работно време – можете да изберете отворено 24 часа или да въведете гъвкаво работно време. В полето ценоразпис изберете как таксувате услугата си. Цена – изберете една от двете опции, с плъзгача лесно задавате стойността, като системата автоматично преизчислява сумата в лева и евро. Стъпка 5. Публикуване. Преди да изпратите, имате опция за предварителен преглед. Уверете се, че всичко е перфектно. Кликате на изпрати обявата за преглед и одобрение. Лесно и бързо, ще сте видими в сайта visitkitten.com.